Боже, брат. И да паднем и да бием, поне да има спектейтър, да не съм солен. Да ви гледам вас, да правя контент от вас. А сега като умра, бате, трябва да мишкувам тук. Аз умрех три подред. Ай-яй-яй-яй. Между другото, много внимателно трябва да сме тук, защото тук в момента хъни баджерите, братле. Днеска гледах едно клипче да Sith Lord прапор копне. Сирен ти, моли се, брат. What the f... Пак също място, ай. То е светло, бе. То е светло, бе, копале. Али, некои ни пуца вече. Беги! Окей, бате, аз си турих това. Holy fuck. Къде си, бе? А, момчета, вие е нормално. Светло, бе, бате. Бате, защо е светло? 9 са бале, бе. Тие са някаква ляско време, бе, бате. 6 месеца, лето 6 месеца зима. What do you mean? Колко часа? Не, 9 са бале? 9 часа е. Момчета, ние с тоя Night Vision сме като 3-4 идиоти. Абе, хора, това е бъгнало. На мен ми показва... Аз ще го дропна тук в ъгъл. Абе, то пише... Чакай, аз ще го дропна. Брат, пуснало ни е. Първо ни е пуснало 10 минути по-късно. 10? Wait, what the fuck? Защо сме на 39-та минута като пием сита? Тук не е ли 40-та, бе? Не е ли 50? Не е ли 50? Не, 40. А, добре. Не е ли те към дурмата? Добре. Бате, не знам каква дурма, ама положи, тук влизаме като... Всичките сме без хелмети. Всичките сме без хелмети, братле. Момчета, това е... Също, това е... Skill Endurance Level 4. Това ти кажа, бате. Не, аз просто съм уникален. Пак не съм явен, не съм пил, а поне ми е дигната малко. Аре, влизаме тук, горе. Famous last words, бате. Давай, мачин, това са famous last words. Има гнида, бате. Има... Внимавай. Трябва ми 203-та. Да затворя вратата. Затваря вратата. Жуто, той е долу. Той е долу. 203. What? Тук има две кутии. Тук има две кутии. Чакай, бе. Аз съм долу и долу няма скап. Май, ту сторито, аз трябва долу да отида. Ооо, момчета! Слизам долу, аз пешо. Много сух! Трябва ми 114. Ето. Момчета, аз взех ентив FDE. Това е такова. Заглушител. Супресъра. Замка. Той е хубав, да. Давай, мачин, долу. Абе, долу ли? Ай, бе. Момчета, аз тук събирам малко млеко, ако има нещо. Пак нямам пари, изчезнаха ми парите на мене. А, некъв куфърче. А, това ми е за квеста. Да, бе, да. Сега трябва да ходим към три сторито. Добре, идвам. Слазвай долу. Слазвай. Аз намерих доста неща. Долу съм. Излизай долу да ходим към сторито. Долу съм, долу съм. Защо никой не чепна weapon crate-а? Защото искаме квест, бе. Хайде, тичам. Окей. Давай, мачин. Не, гнида. Горе, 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 горе. Горе, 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 да. На третия етаж. На третия етаж беше. Влизаме и качваме нагоре. Гернат. Аз съм на втория. А, плеер ли? Плеер, да. О, фак, аз чух гниди, бат. Не, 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 гниди имаше. А вие знаете ли, че той ме е влезе на първия? Той мисля, че излезе. Не, няма как. Чух врата. Аз съм най-горе. Чух врата. Да, отворена зад нас. Е там, отворена. Аз гледам... Той от другата страна беше. От другата страна беше на балкона, сеш се. Като на покрива на втория етаж беше. Където е weapon crate-а. Тешо демек тука надясно. Спри си, тази дня, брат. Не, ляво, ляво, ляво. Ляво, ляво, окей. Е, сега ще ви покажа Night Vision, брат. Пръскам лампата. Пръскам и другата лампа и Night Vision. Аз гледам отзад, споко. Охла, стрелна. Пешо е тук в дясно ни е. Вена в дясно. Балкон, че той се излиза на тераска, сейс. Не бе, балкончето на тераста е си излиза. Да бе, окей бе. Аз чеквам стаите една по една просто. Ето тук има прозорец.
Няма никой на балкончето. Значи мога да е скочил. О, и някой ме стрелна от някъде, брат. Среща не. Да, аз ти кажам, че той скочи. Аз гледам... Взимай си квеста бързо, Рекс. Долу ми на втория етаж, трябва да слезе на втория етаж. А зибото... Той е до другата сграда, бе, бате. Той отишъл от другата сграда ли, бе, братле? Идам. Да, бе. Той ни е завъртял. Не се покайте на прозорци. О, шит, да. Аре, вземи зибото, бе, брат. А, брат, ние пуснахме вечер, той е бат и събарато, бе. Да, ми 203-та долу. Хитния долу, стойте. Хитния долу и да си тръгваме е тук от третия етаж. Ама не мога, нямам пари и нещо ми се бъгна. Аз имам 60 и... Ще ти дам. Добре. Всъщност по-добре да си отидем на екстракта заради тоя гей. Добре. Да, на екстракта. Готов съм. Елата на третия етаж. Има ли? Идваме. Дясно, третия етаж дясно. Да бе, аз тук... Готови съм. Давай, мачин! Здравей, Велю. Газ. Чего, блед, бе? Сега внимайте, влизайте навътре в гората. Да, надолу. Няма ли да искаме на плата? Няма парите. Аз имам 66 000. Мишото бъгва. Затова. А аз трябва да плейсна това. Да, трябва да плейсна едно нещо. Към кросрос трябва. По принцип аз там имам да вляза в ту сторито. Принципно. Ние бяхме в ту сторито. Не, в она гнида. Нямам стамина. Фак. Стига тичахте. Хилвам. Между другото, то беше много дебел. Горе. Не знам дали беше. Беше с голяма раница и с хубава каска. Това видях. За разлика от нас. Я пенки, бе. Що е? За всеки случай, защото ми щупиха крака предния рунд и не можех да избегам. И аз пия пенки, бе. Играта прилича на шит. О, фак. Ах, шит. Пресичам. Ако искате, мога да екстрактнем на лодката тук и да пробваме пак. Ми, ако искаш, да, с пропър хелмет тип, примерно. Ама аз исках с зибото да сложиме, хора. Ама... Добре, ай. Айде, вие ако искате екстрактнете и... Давай. Да ходим заедно, брате. Просто трябва да внимаваме, не тичайте се. Моли... Пешо да си първи, сори, ама... Аз имам квест. Ай, хилим? Окей. Той аз имам... Let's do it, baby! Не, защото не имах квест, ако нямаш квест. Тук тичи, не спирай. Как се печели или само търчиш и умираш? Преди мъч. Поред мен трябва да заобиколим наотзад. В смисъл най-бързото ни е вляво. Свърши ми стамината. Нямам пиене. Добре, тогава трябва налево хвен. По дължина налево. По влак. Някой стреля. Умрях. Тук будката е. Ама, умрял? Коя будка, бе? Умрях! На будката е! Аааа! Трябва да викам, бат. Не, бе, аз мислих, че той е умрял, бе. Граната има. Аз кроснах. Не го виждам. И мен ме уби, той е с най-движен и той е бъгнат. Легнал е долу, на пътя. Аз избягах. Добре. Ми так бягам към кросроудс аз. Убит! Браво! Браво, бе, Митаче. Това ми изкаракава, бе. Ми так само ми скри калака, мор. Секунда. Бати жалкара, бат. Моди... 39-ти левел. Володя... Това Black Rock here, брадър. Мато то... Сори, че викнаха, ама... Сори, че аз викам... О, той с 30 патрони, се спи шестици! Охо-хо-хо-хо! Трябва да ме разберете, ма тия трик. Не, аз се разбрах, просто се чух коя будка, защото аз минах от дясно, имаш още една будка. Има само една... Моля? Там, където един се убихме с тебе, ако се сеща. Това пак е будка. Ех, ама ни... Аз бях там вече, затова. Сега ще му прибера каската, вратле. Играта зарежда и не се... Не.
Мъкни. Е, вижте ли има? Не мога в момента, аз не съм изстракнал. А, оправи се. Момчета, аз мисля, да отида, къде да отида, какво да направя? Кросроудс, трябва да си екстрактнеш. Мога да стрелиш. Само калака да ми скреше, оп, точно пред тебе, къде. Точно пред мене? На камъните, между камъните и влака, да ти леко встрани. Да, добре. Тука? Не, леко. Тука е, да. Да, ето ме, ето ме. Така, сега какво да направя с... Чакай. Калака, ми фърли го некъде, брат. Чакай. Метни го некъде. Някой ходи ли до мене? Не. Аз не съм при тебе. Харесли си някакви храсти, бата и го... Йоинкни вътре. Си 9, Dorms Crossroads. Окей, аз стивам на Crossroads. И аз стивам на там, да не ме да стреляш. Ми няма, брат. SP6 си, брат. Плант на ли това, бе? Да. Рискува го. Е, не, то... Това го записвам. Някой стреля. Знам. BG Gaming, благодаря ти за... Благодаря ти за хоста, ме. И так, на къде си точно? Да не се застрелям. Точно пред това. Точно пред... Добре, и аз тичам, Пред гейта съм, аз не тичам. Добре, виждам аз тичам, ще ме виж на цистерната. Не знам никаква цистерна, аз влизам от другата страна. Май смисъл, аз съм това, докато тук няма никой до мене. Добре, аз тичам средата на пътя. Е, добре, чудесно, аз те виждам. Да, виждам. Играта ми крашна. Интересно, явно имам проблем някакъв. Браво, момчета. Това беше... Е, сори, че така стана... Братле, не, бе. От толкова гледане на тия, дето фланкват, братле, Чичо е роктик. I learned from Чичо е роктик, братле. Я да видя 39-ти хедшот. Wait, хедшот. Какъв хедшот, бе? Аз го стрелям в гърба, брат. О, май майко.